До тази сутрин си мислих до 6 часа, че всичко е спокойно, всичко е наред. Сега като видях колко петоли супер много се развълнуват, така че това, че ми тръгвели малко гласа е заради това в момента. Така, докато чакаме проектора, аз ще ви разкажа някои неща, свързани с тази среща. Най-вероятно вече всички знаете как се казвам аз, а за тези, които не знаят, името ми е Биляна. Горд собственик на МС от 5 години, с който се боря почти всеки ден. И смятам, че за сега резултата е 1-0 за мен. Това, което искам да ви кажа в самото начало е опитайте се да се отървете от очакванията, с които сте заредени в момента. Знам, че те са много големи. Знам, че всеки търси надежда, нещата да се оправят, да се случват по-добре и така нататък. Това е бавен процес. Искам да предупредя всички, че процесът наистина е бавен. Въпреки всичко, колкото и да е бавен този процес, аз съм убедена, че във времето, т.е. процесът на разболяването ви, независимо какво е то, е много по-дълъг от този на вашето оздравяване. Просто трябва да дадете шанс на тялото си да оздравее. И другото, което искам да ви кажа, е, че до голяма степен, да не кажа, повече от 80% от успеха зависи само от вас и от никой друг. И крайно време е всъщност хората, които искат да променят нещо, трябва да започнат да се чувстват отговорни за това как се чувстват, а не да търсят причина за това, че не се чувстват добре и да обвиняват този или онзи или медицината, че не е открила средството, за да оздравеят те. Всичко е в нас и това искам всъщност така, да се опитам да ви го внуша преди това, защото предполагам какви неща са ви в главите, предполагам какви въпроси искате да зададете. И така. Очевидно много се вълнувам, вече просто да ми изтръпват ръцете. Така, освен доктор Прашанов, който ще го видите след малко, и който така ще ви говори интересни неща, днес съм поканила, за да бъде срещата пълноценна. За малко време да получите повече информация, съм поканила доктор Заркова, искам да я видите, защото това е единственият дипломиран аюрведа лекар в България. Тя е тук, за да отговаря на вашите въпроси, свързани с всичко, което ви вълнува на тази тема. Най-вероятно голяма част от вас изобщо не знаят какво е аюрведа. Няма нищо, ще научите, и аз не знаех преди 5 години. Но и сега не знам много. Важното е, че ми помага, на мен това ми е важно. Другият човек, който е тук, за да отговаря на вашите въпроси и да ви помага, това е Калина. Вижте, е хубаво. Тя малко много. Калина Радичева е йога инструктор. Може да задавате въпроси, свързани с йога, медитация. Вече ме питаха какво е медитация. Калина, подготви се за отговор. Така, това е човека, който ще може да говорите с нея на тази тема. Другите двама няма да ги видите скоро, защото са в кухнята. Голяма част от успеха при лечението с тези методи е свързан с това как се храним. Така, няма да стигне храната за всички. Опитахме се така, да изчислиме грубо долу-горе колко човека ще има. Надминахте очакванията ми, но храна все пак ще има. Ще можете да тествате това, което всъщност аюрведа препоръчва да се яде. Ще ви приготвят Юри Ковачев, който може би някой знае. Той е аюрведа готвач, също така прави курсове по готварство, аюрведа. И една от неговите, може би най-добри ученички, Диана Шингарова. Те двамата в момента са в кухнята и приготвят тази храна за вас. Та така, програмата е следната. След малко ще започне доктор Заркова. Ако не донесат проектор, ще рисувам на екрана, нямам друг избор. Тук ли? Благодаря ви много. Така, първо доктор Заркова ще постави една основа, ще направи една кратка презентация на това какво е аюрведа, на какви принципи действа тя, за да можете така да стъпите в тази основа. И... Не знам.
И веднага след нея ще се появи доктор Хашан, който ще разкаже това, което всъщност всички ви искат да чуем. След това ще опитаме храната, да казвам, ще се храним, защото няма да успеем. Но така ще се опитаме с две един хляб да нахраним на 100 човека. И след това доктор Хашан ще се оттегли, защото има записани хора за индивидуални консултации. Тук на място, залата, пред залата, в градините на комплекса, ще можете да разговаряте с останалите хора, които могат да ви дадат много ценни съвети за това как да се храните, как да практикувате и защо как да подобрите състоянието си. Май всичко е това, което каза, за личните консултации. Знам как се чувстват тези, които искат такава, няма възможност. Може би ще трябва пак да дойде доктор Хашан, няма представа. Той ще направи така обър на списъка, когато сме приготвили предварително. Ще има такива, които ще влязат, да има свободите. Последните две седмици също ще извъняха. Аз съм записала тези хора. Не съжалявам за това, че няма да имате лична консултация. Това не е най-важното наистина. Ще направим всичко възможно на тези, които искат да се срещнат с теб. Наистина, по-важно е това, което ще чуете днес, това, което ще споделим с всички ние. И така, ако има някакви въпроси, преди да започнем да се инсталира нещата, каждата, за да мога да... Той иска да бъде тук. В смисъл такъв, че не е той натискал да идва в България. Той е тук, защото след нещата, които аз поделих преди няколко месеца на страницата на списание Ева, много хора ми се обадиха, имаше срещи с тях. Една група от тези хора ме помолиха да го поканя, да направя опит да го поканя и той да дойде. Тези хора са тези, които са записани. Тези хора са тези хора, които събират, събраха пари за неговия билет, за да дойде до тук. За вас това е подарък, който всъщност е тези хора и аз в частност съм посланника, този, който е поел нещата, изпратил посланието и посрещнал може би трябва от интернет да синхронираме. Нямам представа как може да се направи това нещо. Аз създадох една страница в Фейсбук за събитието. Аз лично нямам Фейсбук и не знам точно как се... Но нямаше чак толкова много посещения. Това, което ми направи впечатление, че не се чете информацията такава, каквато я пускаме. Да речем веднага след съобщението събитието, в Царско село някой е написал къде ще бъде събитието. Така че може би да остане тази страница, която се казва множествена склероза, аюрведа лечение и там всеки да влиза, да задава въпроси. Аз ще му съм много за лечението. Може да има някаква... да имаме някаква връзка. Иначе, за сега това, което мога да измисля. Ако някой иска да се заеме с това, няма нищо против. Наистина. Готови сме. Добре. Ако няма други въпроси, чисто организационни, да започваме. Благодаря на тази група пациенти, която организира това събитие. И да благодаря, че ме поканиха да чуя презентацията на доктор Хашан. За неговия метод аз нищо не зная. Но те ме поканиха като, може би, единствен лекар, който практикува аюрведа в България. И аз така имам известен скромен опит от 2001 година работи аюрведичния център. И ме помолиха много накратко да ви въведа в тази лечебна система. Моите намерения са да ви внуша колко тя е сериозна и колко тя си е медицина. И то не е само медицина, а медицина и философия. Може би една от най-древните медицински системи въобще съществуващи. Майка на всички лечебни системи. Каквото се сетите като лечебно въздействие, музикотерапия, цветотерапия, пречиствания, диетотерапия, лечение чрез физически упражнения, лечение чрез съзнанието,
лечение чрез мантри, чрез медитация, всичкото това идва от Аюрведа. Интересът към тази лечебна система в последните десетилетия се засилва и тя е призната от Световната здравна организация като система с благотворно въздействие върху здравето на човека. Нарастващият интерес към нея води до признаването ѝ като алтернативна медицина от Националния институт по здравето в Съединените щати. А в Индия тя е цялостна медицинска система с инфраструктура. Има университети, колежи, болници, изследователски институти и научен печат. Това е медицина. Тя се изучава общо взето 6 години и половина, като половината от хорариума е върху това, което се изучава и в университетите по съвременна медицина. И останалите, да речем, 3 години и нещо, се изучава специфично лечебните въздействия на тази система. Така че всички лекари по Аюрведа, те са си лекари. Това не е някаква способност лечителска, която човек придобива по рождение, а е едно знание, получено с много-много четене, усилия. Той никак не е просто, особено за западния човек, който има друга нагласа, други разбирания, друга философия за света. Аюрведа тотално променя светогледа. Много интересна е, поради това, че е много подплатена с философия. И както виждате, ученето по Аюрведа е 2820 часа теория и 780 часа практически упражнения. И след това има специализации. Правителството на Индия създава към Министерството на здравеопазването Централен съвет за изследване на Аюрведа и Сидха и неимоверно финансира изследователската дейност в областта на Аюрведа. Те много добре знаят, че за да се приеме тази система от Запада и да не си остане някаква локална медицинска система, те трябва да я докажат пред света. И на тях им е добре известно, че начинът да я докажат е чрез контролирани клинични проучвания. Има цял институт, който се занимава с това. Хиляди клинични изпитвания текат в Индия за доказване на лечебните въздействия на Аюрведа. И неотдавна излезе цяла книга «Научни основи на аюрведичната медицина», в която са споменати стотици, ако не и хиляди изследвания в областта на най-различни заболявания. Прави впечатление това обаче, че в областта на мултиплената склероза няма обявени клинични изпитвания. Специфично правих справка и вчера в Националния институт по Аюрведа, но такива клинични наблюдения не са регистрирани. Това е вероятно причина за това е и специфичният ход на заболяването, бавен, протрахиран. Трудно би било да се създаде едно контролирано клинично изпитване. Но сега да се насочим към аюрведичната лечебна система. Философията на Аюрведа се основава на духовното учение Самкхя, която очертава първичните космически принципи. Тя е нетеистична. Според нея Вселената е продукт на взаимодействието на множество принципи и вечно въздействащата природна потенция. Всичко това има съответните термини. Изключително интересна е Самкхя. Препоръчвам ви такава книга със същото название, има на български. Много интересно. Самкхя стои в основата и на йога. Според Аюрведа, цялата Вселена е проявление на 5 основни велики елемента – пространство, въздух, огън, вода и земя.
Това са символични понятия, зад които се крие дълбок смисъл. Значи това не е някакъв примитивизъм. Не си представяйте огън като огън, вода като вода. Това са понятия, символи, обобщаващи принципи. Те символизират материя и енергия с определени свойства. В Аюрведа всичко се описва по неговите свойства. И ето ги петте велики елемента. Пространство означава пространствената форма на материята. Въздух – газообразната форма на материята. Огън – полевата форма на материята. Вода – течната форма на материята. И земя – твърдата форма на материята. Древните са наблюдавали природата изключително задълбочено и са улавяли фините подробности в нейното проявление. Те всъщност са идентифицирали мястото на противоположностите в природните феномени, което пък в китайската традиция е прераснало в идеята за двете велики полярности Ин и Ян. И всичко в природата се характеризира с определени свойства. И най-важните от тях, които пряко касаят здравето на човека и неговото лечение, са ето някои от тях. Студено топло, мокро сухо, тежко леко, твърдо течно, неподвижно подвижно. Те са общо взето 10 важни двойки противоположни свойства. Учението на материята на Санкхя се опира главно на теорията и за причинността. Аюрведа е изцяло изградена на принципа на причинността. Нищо не съществува без да има причина. Следствието съществува реално в причината си. Това е основата на главния закон във Вселената – законът за кармата. Каквото правиш, поражда резултат с подобен характер. Идеята за случайността се приема с презрение от източното мислене. Следствието винаги съществува материално в своята причина, т.е. болестта предварително съществува на своите етиологични и отключващи фактори. И болестите според Аюрведа са резултат от въздействието на три основни причини. На първо място – неправилно използване на интелекта, водещо до погрешно или прекомерно използване на сетивата. От тук произхожда и целия ни избор за начин на живот, за начин на хранене, за ценностна система, за разбиране на това, кое е важно, кое не е важно. На второ място като фактор е времето. Във всичките значения на тази дума те са много. Времето като сезоните, атмосферните влияния, възрастта. Времето означава и времето в денонощието, времето означава и времето след нахранване или всичко каквото се сетите, което има връзка с времето. И на трето място кармични причини или както ние ги наричаме генетична предиспозиция. Известно обаче, че малко са заболяванията, които са генетично заложени и се проявяват в 100%. Т.е. трябва да има комбинация от тези генетични фактори, плюс някакви отключващи фактори. Именно от начина на живот, начина ни на хранене, начина ни на мислене. Хиляди години преди Христа, Аюрведа установява принципите на алопатията. Противоположното намалява и балансира противоположното, а подобното увеличава и дебалансира подобното. Според Аюрведа цялата Вселена е проявление на петте основни елемента, които изброихме. И всичко е изградено от тях в определени съотношения. Комбинирайки, те създават трите основни типа енергии или доши, които съществуват във всеки го и във всичко. И това са земята и водата образуват кафа доша. Огънят и водата образуват пита доша. Въздухът и пространството образуват вата доша. И те имат свои домове. Тази картинка беше
замислено да илюстрира това, като Вата Доша живее в дебелото черво, Пита Доша живее в тънкото черво и долната част на стомаха, и Кафа Доша живее в горната част на тялото, белия дроб, гърлото, синусите. Както всеки има своя физиономия, така според Аюрведа всеки човек има специфична комбинация от тези енергии. Тя определя неговия физически, мисловен и емоционален тип, неговата психофизиологична конституция или пракрити. Тя се определя в момента на зачатието и не се променя през целия живот. И според Аюрведа съществуват 7 комбинации от психофизиологични типове. Разбира се, има и подтипове на тях. И ето това е Вата конституцията. Източени, слаби, трудно натрупват килограми, склонни са към констипация, склонни са към заболявания на нервната система, на костната система. Сухота, студ, лекота – това са основните свойства, които описват тази конституция. Пита Доша. При тях има много огън. Те са червендалести, много бързо се палят, много са емоционални, много са амбициозни, иначе като конституция са по-скоро атлетични и те са доста склонни към огнени болести. Болести на черния дроб, на кръвта, такива с повишена киселинност, язвена болест, болести на кожата. И Кафа конституция, това са хора, които са с по-изразена маса, по-тежки, по-бързо натрупват килограми, по-бавни са във всичко, по-спокойни са. Те обаче имат склонност към кумулиране на слуз, на наднормено тегло, склонни са към диабет тип 2, така че всеки си има някакви слабости, но и всяка доша си има своята сила и своите позитивни аспекти. Според Аюрведа, причината за болестите е увеличаване и дебалансиране на една или повече доши, което предизвиква увреждане на храносмилателния орган и натрупване на токсини от непълното смилане на храната. Токсините играят основна роля в болестния процес. И лечебните методи в Аюрведа се обособяват в два основни подхода. Значи, по принцип Аюрведа иска да намали дошата, която е увеличена, да махне токсините, които човек е натрупал, да успокои нервната му система, да внесе хармония в психиката му и не на последно място, последния раздел от аюрведичната терапия е доста мистичен. И това е така наречената дайва чикица. Или това е лечение на съдбата. Тоест, те действат много посочно. Според тях всичко в природата, в поднебесната, може да бъде използвано като лечебно средство при съответните показания, при съответните дози и съответното приготвяне на тази субстанция. Между другото, Аюрведа има изключителни знания за субстанциите. Толкова красиво знание е това. Невероятно. Такива методи са изработили за създаване на сложни лечебни формули и продукти, като голяма част от тези, които и в момента аюрведичните фирми произвеждат, са по рецепти от древните източници, от древните учебници по аюрведа. Това са 3 учебника, които датират от много преди Христа, най-различно ги датират, 8 век, 10 век преди Христа, 5 век различно. Но тъй или иначе са много древни. И това е основата, великата тройка, на която
която се базират всички по-нататъчни разработки в областта на Аюрведа. Та, подходът на Аюрведа се дели на две. Редуциращи мерки при наличие на излишък от доши и на токсини и изграждащо лечение при дефицит на тъкани и енергия, като тези два подхода може да се комбинират. Тъй като времето тече, няма толкова възможност. Общо взето субстанциите, как ги оценява Аюрведа? По вкусовете. Тя знае кой вкус, от кои велики елементи е съставен. И по вкусовете на субстанциите, тя разпознава какви вещества има в този продукт. И, например, водата и земята образуват сладкия вкус. Земята и огъня – киселият вкус. И така нататък. Класирани са много точно. А това не е странно, защото субстанциите, които се намират в даден продукт, те определено влияят върху вкуса. Т.е. химичните елементи, които съставят този продукт, влияят върху неговия вкус. И Аюрведа чрез вкуса се ориентира към коя група да класира този продукт. Дали той увеличава пита или я намалява, дали той намалява или увеличава вата и дали намалява или увеличава кафа доша. И как въздействие върху токсините? Увеличава ли ги и намалява ли ги? Изключително важно значение има както в Аюрведа, така и в йога. Проходимостта на каналите. Има храни, които определено се считат за такива, които запушват каналите. И това са цялата група, почти цялата от млечни произведения. В йога има толкова много дишания, които са насочени изключително за пречистване на каналите. Тези практики се наричат и точно така. Пречистващи каналите. Нади Шодрана. Консумирайки дадена храна, тя става част от нас и внася свойствата си в нашето тяло. Сухите храни ни изсушават, загряващите увеличават огъня в нас, мокрите хидратират тъканите и засилват секрециите. Тежките увеличават масата ни, леките спомагат за намаляване на теглото. Познавайки тези принципи, човек може да владее и до голяма степен да моделира организма си и процесите в него. Храненето е основен лечебен метод в аюрведичната медицина. Въздействието на храната е особено голямо поради натрупване на ефекта и с времето. Храната, казват, е лекарство и то се приема на гладно. И няколко думи за най-сериозната лечебна практика в Аюрведа. Това е така наречената панчакарма. Панчакарма означава петте действия. И те са насочени да пречистят токсините и да изведат от тялото излишните доши. Радикален лечебен метод. Състои се от подготвителни мероприятия, от същинско очистване и от специални мерки след очистването. И най-общо, много бързо, за да не отнемаме време, в какво се състоят подготвителните мероприятия? Това са билки за стимулиране на храносмилането и за стимулиране на метаболизма в тъканите. Външно омазляване, вътрешно омазляване. Значи това е един подход, който чисти масно разтворимите токсини, които друга система не знам да може да ги очисти. А в случая, когато става дума за нервна система, ние добре знаем какъв е процента на мазнините в нервната система. За съжаление, всеки от нас е ял разни мозък и такива други ужасни неща. И оттам знаеме колко са мазни те. Значи, тяхното пречистване изисква разтваряне на тези мазнини с мазнини. Иначе вие да ги обливате във вода, масно разтворимите токсини не се махат. И затова ще видите колко мазлявания има в Аюрведа. След омасляването има изпотяване. Тук трябва да се внимава, защото по принцип Аюрведа и по-скоро и модерната медицина казват, че мултиплата склероза трябва да не се грее.
защото в нея има доста силен възпалителен компонент. И допълнително внасяната топлина може да увеличи възпалителния процес, но пак това е условно. Защото всяка диагноза в Аюрведа може да бъде предизвикана от трите доши, различно в различни хора. И един подход може да влияе добре на един случай и същия подход може да влияе зле на другия случай. Диагнозата е една според критериите на съвременната медицина. Така че Аюрведа ги разграничава всяка една доша, всяка една диагноза, от която доминираща доша е предизвикана. След като сме подготвили организма по този начин, ето тук се илюстрира външното омазняване, то е с определена техника, няма нищо общо с класическия масаж. Ето това е изливане на масло върху областта на челото, т.е. цялата глава бива омаслена. Това омасляване може да се извърши и по други техники. Прави се една шапка от кожа, която се пълни отгоре с масло и така маслото стои върху главата в продължение на половин час. Като маслото най-често е хербализирано масло, в което с часове са варени множество пилки. Това е изпотяването. Главата винаги е извън съда за изпотяване. И самите пречистващи практики, това са лечебно повръщане, пургативна терапия, лечебна очистителна клизма, лечебна хранителна клизма и прилагане на лечебни средства през носната лигавица. Това не означава, че всичко до това ще се прави на един човек. Зависи от дошата, която доминира в него. В много хора лечебното повръщане изобщо не стои в съображение. Така че, нали, да не се стряскате. То е само за определен тесен спектър от конституции и нарушения. И това илюстрира тези методи. Това е приложение през носната лигавица. И след това пречистване следва много стриктно, плавно захранване. След захранването вече има един такъв раздел, цял раздел в Аюрведа, който се нарича подмладяване, разаяна. Прилагат се субстанции, които увеличават регенераторната способност на тъканите. И аз мисля с това да приключим. Презентацията е по-дълга, обаче ми се струва, че отнемам вече времето. Ще се радвам да чуя това, което доктор Прашант ще сподели с нас. Като все пак, за да убеди пациентите, ще му е по-лесно. Но за да убеди медицинската общественост, ще му е доста по-трудно. Защото има си определени критерии, по които една лечебна система трябва да бъде представена, за да бъде тя убедителна за медицинската общност. И се надявам той да успее да убеди и мен. Благодаря за вниманието. Понеже вече ме питаха как да се свържат с вас, доктор Заркова, по-добре да питате нея или да потърсите в интернет. Тя си има кабинет, център, можете да говорите с нея персонално за всеки един. Сигурно нищо не разбрахте. Няма да бъде и аз така дълго време. Нищо не ви разбрахте. Не, не, шухвам. Адресът на центъра на вашия кабинет. Значи аз предлагам просто в интернет да влезете. Кабинетът е близо до Кемпински, Зографски, най-застроената част на Лозенец. Има карта, има телефон в Аюрведа. Достъпно е всичко, така че... Така. Не се притеснявайте, ако не стане ясно съвсем с това, което всъщност с хората на Аюрведа. Трябва време човек да го преживее, да го усети, за да разбере, че всъщност... Всъщност основното е, че Аюрведа не ни разглежда, нали, мен, ако ви гледам, че ви лекуват,
няма значение, че проблема има от главата, примерно. Аюрведа разглежда тялото като един комплекс от всичко. Емоции, психика, физика и така нататък. Така че, вече вижда хората как гледат доши, въздух, вода, земя и така нататък. Да, така, аз съм убедена вече. Трябва време да се разбере. Доктор Прашанов. Form, and afterwards we can go into a question and answer session. I think you have more questions to ask me to clear it, so we'll do it like that. Значи докторът се опита да предаде възможно най-важните неща в най-кратка форма и след това естествено ще проведем една горе-долу толкова дълга, колкото изложението му, сесия, въпроси и отговори. Сигурен е, че имате определено повече въпроси, отколкото и той има реално просто за казване. So, a few words about myself. My name is Prashant Raghavan. I belong to the southernmost state of India, Kerala. I did my Ayurveda course in 1991 in Mangalore University. So I started to practice by 97. From 2001 onwards, I was practicing in Germany until 2008. So during this time, I was specializing more on multiple sclerosis. After that, in 2008, I started a clinic in India, in Kerala, that specialized and it is doing multiple sclerosis there. Името ми е Прашант Рахма. Рахма. Прашант Рахма. Роден съм в най-северната част на Индия, щата Керала. От 91 до... Значи от порядъка на 7 години, от 2001 до 2008, специализирал в Германия и се занимава всъщност с медицина през това време там. И от 2008 има клиника фамилна, която се занимава с различни заболявания. So my family practices Ayurveda since three generations, and in this generation out of my we are six children, a big family, and five of them are practicing Ayurveda, and my father is also an Ayurveda physician as well as allopathic. And we have allopathic physicians also in the family, but all of them are practicing Ayurveda. Имам цялото ми семейство практикува Ayurveda от три поколения назад.
Баща ми е алопатичен, също така доктор. Алопатичен има се предвид, както вече може би разбрахте, алтернативната медицина има тази дефиниция за конвенционалната медицина. Тоест, баща му е и конвенционален лекар и се занимава с аюрведа и с други практики. Да, от семейство в 6 деца, 5 се занимават с аюрведа в семейство на доктор Прешан. So, we have our main center in Kerala. And this is what I am having is another center which treats only multiple sclerosis. So that means we have a family clinic that is having about 50 beds, and this center is 20 kilometers away from there, and it is treating only multiple sclerosis. My brothers and in my family we have centers in UK and in Florida. Значи фамилния медицински център има 50 легла и той се занимава с всякакви проблеми. Освен него, на 20 км има център, който се занимава само с множествена склероза. Да, има още два центъра, които са в Флорида и... I'm sorry, Флорида. Значи и в Америка, и в Великобритания има още два центъра. So, coming to the point of multiple sclerosis, we will, as she had explained, until the Vata, Pitta and Kapha. So, just a few words about these things, what is affected in multiple sclerosis. So in MS, we have an increase in Vata will be there, and the Pitta will be covering or increased, and the Kapha will be reduced. Това беше кратко обяснение пак за трите доши, Kapha, Pitta и Vata. Sorry, we are looking for maybe a translation, just to see. Значи, по-скоро доктор Заркова ще ви замени нас, доброволците, с техническата част. И предполагам, че децата знаят по-добре английски от мен, но аз пък имам опит с терминологията някакъв. Това, което не преведаха, беше за трите доши, Вата, Пита и Капа. Въпросът за трите доши, който седи в основата на цялата система и за това, че аюрведа разглежда това как те са нарушени. И доктора каза, че в случая с множествената склероза обикновено се нарушава, се наблюдава дисбаланс на Капа доша, която е много занижена, сметка обикновено на най-повишена Пита. Това беше началото на неговия конкретното му обяснение. So, referring to the causes of multiple sclerosis, Ayurveda says it might be having a single cause or it can have a multiple cause also. Could be there. Аюрведа разглежда диагнозата като причинена, както би могла да бъде причинена от една конкретна причина, така и от един комплекс от причини. It can be a family history. There can be a family history of multiple sclerosis. The second is the most important thing is the toxic part of it. So it refers to both physical as well as non-physical state of toxins. Причините като за начало се разглеждат в семейната история,
И от друга страна, много важно, както е в Аюрведа, въпросът с токсините. И въпросът с токсините не е само физически. Тоест, произходен не е само в физическото тяло. To explain to you in the most understanding form, toxin can be the toxin, as you know what is ingested through mouth. The second, the other type of toxin what is coming inside is, for example, if you take multiple vaccination in a short duration of time, and that makes in the body a certain type of changes in a short duration of time. Ayurveda considered that also as a toxin. Произхода на токсините Аюрведа разглежда също в вакцинациите, във ваксините, които получаваме, и особено в кратък период от време комбинация от много ваксини, които се отлагат като токсини в тялото. And also it says about a very important thing, what we may not be considering normally, the mental stress. This I can explain to you in a single line, which is explained in an old text of Ayurveda. It says, Na vishadam manaha karyam vishadam vishamukjire. That means, one should not go into any stress or sadness because that stress will work inside as a toxin. Това беше текст на санскрит, предполагам, който той преведе така. Човек не трябва да си позволява да изпада в никакъв стрес, тревога и така, защото тези две-три неща, стрес, тревога, така, ще се превърнат в токсини. So, we know that nowadays also, those who are having depression, those who are having state of heightened state of stress, for them the disease progresses than those who are not having that or in a minimized form. Виждаме хора, които са болни, и когато те са стресирани или депресирани, техните диагнози само се влошават. Докато при липса на стрес, депресия, ментални проблеми, диагнозата се подобрява, симптомите се подобряват. And also it is considered also lifestyle disorder in the sense lack of sleep for a long duration of time. That means sleep disturbance for long duration of time. In this case, a vada can increase and slowly a pathological process can get into. Друг сериозен фактор е нарушението на съня и особено продължително във времето нарушение на съня, което създава друг вид токсини в тялото. And also we have seen there are higher content or kind of in the body when it is checked, they have high levels of heavy metal toxicities have been found. So these are all direct, you know, type of toxins. So what I was talking earlier is indirect type, what we may not be thinking about it. But nevertheless, the most important part also in especially a person who is Pitta and Vata dosha, mental stress play a very important role in multiple sclerosis. Така че не говорим само за отлагането на тежки метали и токсини, които се намират в кръвта при изследвания, това, че имаме токсини и сме замърсени, но това, че вата и пита доша обикновено са склонни към много тежък ментален стрес, което е основния фокус. So the secondary causes what we were talking about that I have explained to you about sleep. Sleep can trigger already ongoing multiple sclerosis.
So sleep is also considered very important in multiple sclerosis. Така че в случая с множествената склероза, съня е един изключително важен фактор. Какво е качеството му и какво е било преди разболяване? So these are something about the causes of multiple sclerosis, but a lot of other points are also there when during a consultation these things has to be evaluated, and on the treatment line the course of multiple sclerosis is also very important. If it is coming on a family tendency or family history is there, then the treatment might be little vary. If there is a toxic ingestion is there of any type, then the treatment can vary. Or if the person is having a mental predisposition for getting depression, or the stress of the person is higher, then also the treatment might be a mild variation will be there. Да, така че не можем да кажем, че има стандартен подход към проблема и много внимателно се диагностицират причините за интоксикирането, менталните, физическите и семейните, като история на семейните заболявания и генетика. И лечението варира в зависимост от установените причини. So we will talk about what we do for multiple sclerosis. So what we are giving the treatment is a minimum period of 45 days in our center, and that can go up to 75 to 100 days of treatment. So during this time, people will go through, the patient will go through various types of treatments, as well as they have to take medicines, maybe about 4 to 5 times medicines per day. Вече конкретно за това какво прави доктор Прашанда в клиниката. Престоя, каза той, е минимум 45 дни като начало на лечение. Минимум 45 дни и варира до 75-100 дни престой за лечение. Като начало каза, че предписанията са му 4 пъти на ден да се приемат неща, но сега предполагам, че по-подробно. So it's not a very simple type of method, that this treatment includes your full involvement, and we also have to give a lot of time for this treatment. For example, per day the treatment will be about 4 to 5 hours, then you have to take 4 or 5 times medicines, like that it is going, and after you are coming back to home, you have to follow certain lifestyle, you have to take medicine particularly on time, and there are also some food restrictions. Лечението включва вашето пълно отдадено участие. То не е пасивно от ваша страна. Може да отнеме по 4-5 часа на ден самите терапии, които се прилагат от страна на лекарите или на терапевтите. Дисциплинирано и ритмично се приемат по няколко пъти на ден на лекарствата, които се предписват. И след приключване на престоя в Индия, в клиниката, да кажем, вашата дисциплина по отношение на това какво трябва да правите, да го приемате и как да действате в последствие, е също ваша постоянна дисциплинирана отговорност. Why a very disciplined method is required and a long duration of treatment is required is MS is coming under the category of disorder where it is very difficult to treat and cure, and till it is going to an incurable state. So MS is a disease which is coming. We have just one more time to explain to you. There are 3 types of diseases in Ayurveda. One is what can be cured easily,
the second category is that can be cured with difficulty. The third is incurable. So MS is coming under with very difficult to cure. That's why restrictions and medicines and treatment, all these things in a very harmonious, strict way that it has to be followed. Защо е необходима такава дисциплина и такова лично участие? Защото има три типа болести. Такива първи, които е лесно да бъдат излекувани, други, които е трудно и много трудно да бъдат излекувани, и трети, които са нелечими. Множествената склероза е от болестите, които трудно и много трудно се лекуват. И затова процеса съответно е труден, дълъг и изисква много дисциплина. The time what we spend or give for a patient, for example, if a person is staying there for 50 days, so we are spending about 200 or 250 hours of time for you. So back at your home, you may have to spend about 1 to 1.5 hours per day in arranging the medicine, taking the medicines, or a little oil applications and all those. That may come about a certain period of time, maybe about 500 hours you are spending per year. So it's a time-consuming process, but a rewarding one. След като приключи лечението при нас, вие трябва да продължите да отделяте по час и половина, 2 часа на ден, за да организирате своите лекарства за деня, за да ги приемате. И това се отнася само за лекарствата, не и за другите практики. Така че отнема някъде около 500 часа на година, така разбрах аз, които вие трябва да отделите на тази дисциплина и на този ритъм на лечение, но си заслужава, каза той. Then about the treatment, you know, the basic concept of the treatment, I can tell you. The main treatment is that we do a remyelination treatment for the body. So that means we treat the central nervous system, and the central nervous system is given the most important for during the treatment. Това, което правим по време на нашето лечение, че лекуваме и третираме централната нервна система. И това е най-важният фокус. Okay. So I'll say about the treatment, it is in 3 levels of treatment. The first level is, it is all done together, of course. So the main concentrated part is we treat the central nervous system, then the body's metabolic system has also to be taken into account. The third one is to treat the mental state of the person. Значи в центъра на вниманието е нервната система и всичко това, каза той, върви заедно, не е едно по едно да ги третираме, като център нервна, централната нервна система, метаболитната система и менталното състояние на пациента. So in treatment for the central nervous system, it's basically concentrated on the head, as you know. So we have a treatment called Shirovasti, so where the herbal oil is allowed to remain in your, on your head. About 1 liter of oil will be there, so that is kept a cap on the head, and the oil will be allowed to remain on your head about 1 to 2 hours. So during that time one has to sit, and you can see those photographs in the website also. Along with that, other treatment what are for the central nervous system, as she was explaining, the nasya through the nose, minute medicines will be there. So shirodhara will be there, that is a continuous flow of oil,
So such type of different methods of treatment for central nervous system is adopted. Няколко от техниките за въздействие върху централната нервна система спомена той. Едното е Shirovasti, една шапка от тесто, мисля, че в която се пълни повече от литър масло, някакво, което стои и човека стои неподвижен с нея около час, час и половина за терапията. Така че търпение трябва да има и в тези в терапии и въздействие. Другото беше Насти за нещо за носа. Може би доктор Заркова, ако превежда тук, ще бъде по-успешно. И Широдара също много медитативна практика, в която дълго време се излива масло върху челото ви около час-два. So there are a few other therapies also coming, but you know, due to time constraint, we will not explain a lot about it. Then comes, you know, you have to see any allied disorder is there for you. For example, if the person is having, you know, even in the, not related to the central nervous system, but for example, a digestive problem is there. Or if they have removed their gallbladder, or any allied system, or especially hormonal disturbances, if they are there, then the multiple sclerosis can be complicated. So in that case, you have to treat the allied disorder also, if it is related to MS. Прави се диагностика на всички проблеми, които не само тези, които са свързани с централната нервна система, защото те се третират паралелно. Ако, например, има храносмилателни проблеми, или, примерно, извадена жлъчка пациента, или хормонален дисбаланс, всичко това, което е страничен проблем, се третира едновременно и се взима предвид със специфично отношение към тези допълнителни проблеми. And the third one, you know, about the mental state of the person. Actually, a very harmonious or almost a peaceful state of mind is required for the improvement during treatment. So we notice patients, those who are having, you know, any type of anxiety, fear, such type of things are there that will be taken into account, and especially yoga, therapeutic yoga postures, these are all given during that time. So the day starts about 7 o'clock in our center. So starting with therapeutic yoga or meditation, what we will teach them separately, that means what that individual requires. Много е важно по време на терапията менталното състояние, ума на човека да се успокои, да бъде много хармоничен, да бъдат по възможност премахнати възбудения ум и страховете на човека, ако не премахнати, успокоени. Затова съпътстващо с всички останали терапии се препоръчва йога и медитация, на които пациента се учи и му се предписва като практика. Така започва обикновено деня в около 7 часа сутринта с практики, успокояващи менталното състояние на пациента. And about one of the main thing for the success of this treatment is the quality of the medicines we use. So in the treatment of multiple sclerosis, we use about 300 different types of herbs. Много важно за успеха на лечението е качеството на лекарствата, които приемаме. И използваме около 300 различни лекарства. Това той ще обясни, предполагам, подробно в аюрведа какъв тип лекарства се използва. So, you know, herbs, you have to see from a different point of view.
Because you know, you are very used to the conventional system of medicine. We have to see the herbs are reservoir for hundreds of biochemical contents inside that, and they are capable of curing many diseases. As you know, the anti-malarial medicine quinone, it is coming from herb, and about one-third of the, one-fifth of the conventional medicines, its source is from Amazonian rainforest. So they are very good sources or very effective sources of treatment, and they contain very effective contents inside that can heal, that is an answer for many incurable diseases. Аюрведа лекува с лекарства на растителна основа. Растенията съдържат стотици биохимични елементи и свойства, които аюрведа традиционно хилядолетия използва, а също и дори конвенционалната медицина използва тези свойства на растенията, за да ги включва в своите лекарства. Изцяло е базирана върху растителна основа, на основа на билки. От тях се произвеждат лекарствата, които се ползват в лечението. So I'm not telling much detail about it, but to tell you, we have our own pharmacy. That means we make our own herbs. So it's a complicated procedure, because just to tell you how an oil is made. For example, if you wanted to treat 50 days, so the herbal content itself will come about 65 kilograms, that is a wet herbs, and that is extract is taken. And about 50 different dry medicines are added into that. So it's a process that goes to up to 3 weeks time. So it's a very tedious process in making the medicine. Много дълъг и сложен е процесът на производство на всички необходими лечебни средства, както маслата, така и лекарствата, които се използват. И за един ваш престой, около, забравих 40 дни ли каза, са необходими около 65 кг растения, които да се преработят, обработят, и около 3 седмици за приготвянето им специално за вас, за вашето лечение. Тези лекарства и масла се приготвят на място, тъй като това е традиционна система, обикновено лекар има помощници, които го правят. На място, в със собствено производство, което е прилежи към клиниката. Всичко е на място. So that's the reason why, you know, we cannot treat a large number of people, because it requires a lot of time, it requires a lot of medicines. So that's why we have kept the treatment places limited. Това е причината да не можем да приемаме много пациенти наведнъж. Доколкото знам, около 10 души, около 10 души е максимума капацитета на неговата клиника едновременно да бъдат на това място, защото много дълго време отнема подготвянето на лечението за всеки един отделен пациент. Even though in, you know, it is difficult, but we have made some commendable results in the last years. И да, трудно е, но направихме доста подобрения, рационализации през последните години. So we have treated about 140 patients up to now, and about 425 cycles of treatments. That means one patient has to come
minimum of 3 years to India. So one time finishing the treatment means one cycle. Like that we have done about 425 cycles in multiple sclerosis. And we have the success, we can divide it like that. We have a 90% success for initially diagnosed patient. That means after the treatment, they may not get a relapse, they may not get a new symptom. Така, до сега сме лекували около 140 пациенти в клиниката и сме имали около повече от 400 цикъла на лечение, което означава, че лечението не завършва с еднократен престой. Минимума е 3 цикъла, т.е. 3 години подред цикъла на лечение трябва да се повтори. Минимум 3 до 5, каза той, за да може да се подпише, че има твърда установен лечебен ефект, който се застопорява по този начин. И един цикъл е този престой за годината. Се минава целият първи цикъл, втората година, втория и така. So again about the success rate is that is in the initially diagnosed patient and the relapse and remission type of MS, we have about 90% result. That means the progression of the disease is stopped. Така, за ефекта от тези цикли и от това лечение. При 90% от лекуваните и от случаите на при диагностицираните пациенти, процеса е спрян, нови симптоми не се появяват и за вече наличните симптоми са подобрени значително. So then those who are in the bit advanced state, or we say EDSS 3.5, in that cases you can improve their walking, you can improve various symptoms, you can stop the disease at a certain level, and they can lead the life in that state. При напреднала степен на заболяването, можете да спрете развитието със сигурност, да спрете напредването на симптомите, да възобновите ходенето, да започнете да се движите. Да, това бяха основно две неща, но спирането на развитието със сигурност настъпва. And in the more advanced cases, where there is real walking difficulties are there, so there it is mostly palliative to stop the treatment, to stop the progression of the disease. These are all the aims of the treatment. So nowadays we take patients to a level where they can independently, or even you know, a few steps they can make with a walker. We take patients to that limit because for the difficulty in treatment, and also they will get results only very slowly and a long duration of time. За най-напреднали степени на заболяването и с много тежки трудности за придвижване, процесът все пак може да бъде спрян на първо време, процеса на влушаване и развитие, като първо може да бъде спрян, и второ може да бъде доведен пациента до една значителна независимост, т.е. няколко стъпки да може да извършва сам и
някаква степен на независимо от движенията да придобие въпреки много напредналия стадий и да се спре процеса оттам нататък, т.е. застопоряване на нивото със сигурност, без да има развитие нататък след това. So about the scientific aspects of our treatment, we were trying in different ways. So one of the things what we see is, you know, you can study our treatment in various ways. So the oldest patient what we have treated is in 1997, the treatment finished. So 97 to about 16 years, he is free of symptoms and leading a normal life. So that means, you know, MS is a disorder. We say there is a chance of relapse at any time. So the oldest a patient, you know, is there, we can say that. It's proven, or to a certain extent it is proven that the MS is cured or controlled. Той разказа за първия пациент, за лечението на който е приключило през 97-ма година и от тогава няма развитие на болестта. Той смята този случай за излекуван. So why I'm telling, you know, there might be, I know that in most of the MS seminars, a question what is coming will be the scientific proof of this treatment. So that's why I'm giving you that, you know. The second thing is, we have seen in patients after the second year of treatment, in MRI studies, the number of lesions has reduced in, there is a reduction in the size of the treatment, the lesion. So these two things one can notice. That is about 70% of the cases you can see. There is a reduction in the number of lesions in the MRI. There will be a reduction in the size also. Той сега и с този случай за първия пациент иска да каже, че има научни наблюдения и документирани подобрения за този първи пациент, който е проследен в неговото развитие след излекуването. А също така при пациентите, които наблюдава след два цикъла, двегодишно лечение, се наблюдават намаления на лезиите в мозъка, доколкото разбрах. Със сигурност има такова намаление при наблюдението, научното наблюдение и изследвания. We are into contacts with specialists in this field, neuroscientists in this field, neurologists in this field. So, likewise, I had a talk with a neurologist, a senior neurologist from Manchester University. So he was interested in going through our treatment, how it is happening. So he was staying there. So in that, in a conversation, I was telling them, you know, is there a possibility to study the remyelination process or why the patients are getting the benefit? So is there a study available? So he was telling, you know, what we have nowadays is the MRI, and MRI is mostly diagnostic. You can diagnose the disease, but based on that you cannot study that. That requires more final studies. Study in the present day situation,
you may not be able to study the remyelination process, why it is happening. So, but it is not so normal, yeah. Yeah, yeah, but you need a really a detailed study on that. Да, все още няма толкова детайлни изследвания за това защо настъпва подобрението. Тоест науката не може да го още не го е изучила така детайлно, че да обясни защо настъпва подобрението. Но то настъпва. Той има отношение с невролози, с които обсъжда този въпрос, как да се проведе толкова детайлно изследване, че да се докаже научно причината за подобрението. Само може би да. За това, защо в Индия доктор Зарфова говореше за това, че няма специално за множествена склероза изследвания в научната, сферата на научните доказателства за ефектите на аюрведа. Защото в Индия, доколкото знам и от Биляна, случай е такъв, че множествената склероза е едно много рядко заболяване. Тоест, това не е типично за Индия заболяване, което даже в момента сякаш зачестяват случаите, така че просто не е много полезно наблюдение. Това е изключително европейско и западна диагноза. Yeah, but anyway, we'll go through that. So I think, you know, I have given you some idea. We will go to the question. So you will have a specific question, then you know that will help all of you to get to know more about it. So we'll start with the question. Може би въпросите, ако сега започнете да ги задавате, ще стане по-лесно да конкретизираме всички неща. Thank you. Аз бих искала да се възползвам от тази пауза, да задам първия въпрос. Въпрос, който мен лично ме интересува много силно. Това е, след като самия доктор Прашан спомена, че при това заболяване се откриват някои признаци на присъствие на тежки метали в организма. А пък аюрведа за лечението на това заболяване използва така наречените раси, които са продукти от живак. Те са обаче резултат на едно много продължително обработване на суровия материал за неговото детоксикиране. Така че в крайния продукт се предполага, че няма нищо друго, освен органични живачни соли. И бих искала да се попитам за впечатленията му от тази група продукти. Използват ли я те? Защото това е така шлагера в Индия за лечението на тези заболявания. В западната медицина, като се чуе за живачни продукти, разбирате колко всички стават много внимателни и подозрителни дори. Моят въпрос към него ще бъде такъв. Чета въпрос, на който ще отговаря. По време на лечението, прилагано в центъра, може ли да продължи приемането на алопатични медикаменти? Изчитате ли алопатичните медикаменти за токсични? Thank you. Actually, the mode of treatment is like if you are taking interferon, copaxone, or disapril. So the aim of treatment is to stop or slowly, or we say tapering in a span of time, and slowly to continue only with Ayurvedic medicine. The difficult point is, for example, interferons are immunosuppressing. So that may contradict with our treatment.
So that's one of the reasons that we advise slowly to taper and stop the other medicines. Той казва, че се препоръчва пациента постепенно да излезе от терапията с интерферон или друг вид моноклонални антитела, защото тази група лечебни средства потискат имунитета, което обърквало или пречело на аюрведичното лечение. Но този процес трябва според него да бъде бавен. Yeah, adding to that, you know, one of the aim is like, you know, after the course of treatment, a patient should not take any medicines, you know, they have to continue with their natural life. Идеята е след края на тази терапия в този аюрведичен център, пациента да не приема никакви лекарства и да продължи нормален живот без медикаменти. So about the facilities and the booking and the prices, there was one question. So yeah, so the we have three different living facilities. So the price will start from 80 euro per day, all inclusive. The treatment, the medicines, and like that, and you know, separate bungalow is there or a cottage is there, so that will be costing 115 per day. So the treatment, accommodation, food, and the other services are all included. The medicine costs will come between 80 euro to 100 euro per month. That you have to take in between the time at home. Доколкото разбрах, значи за един месец престой е по 80 евро на ден. 80 euro per day. 80 евро на ден, което покрива и терапията, и... Значи дневния престой с всичко, спането, храната, терапиите и изписаните лекарства е 80 евро на ден. Абсолютно all inclusive, като има там бунгала, отделни стаи, удобства. Цената на това, което трябва да платите, за да си го занесете накрая, е около 100 евро за... Не знам, нещо такова, 100-150 на... Между 80 и 100 евро на месец за това, което ще приемате, това, което ще си вземете за лечението в останалото време. Такъв странен въпрос. Можете ли да обясните това, че понякога лезите в мозъка намаляват без всякакво въздействие и лечение? Това е But this is actually, you know, on one part you have to see multiple sclerosis is a disease. Once it is diagnosed or when it is starting, it is progressing. Maybe I haven't seen a case which is stopped at a certain point, but in the meantime you can see sometimes the number of lesions are reducing, but you have to read it. Maybe the lesions might have been reduced,
you also have to see how the person feels, whether he got better. Then the other part of it is, we cannot look always on the lesion, because it is known that after 10 years or so, MS will make a brain volume shrinkage also. That means it affects the whole brain, not only the lesion part alone. So it is a whole complicated thing you have to see. Значи той обясни приблизително така, че това е заболяване на целия мозък и не трябва да се фиксираме само върху лезиите, а трябва да обръщаме внимание и на това как се чувства пациента и какво може да извършва. И те, докато привеждат, аз искам само да се вмъкна. Мултиплената склероза е едно заболяване, при което се наблюдава много висок процент на плацебо ефект. В медицината, когато се въвежда ново лекарство, то се сравнява с плацебо. И лекарството трябва да покаже много по-добро повлияване, отколкото плацебо. И, например, едно от новите лекарства, които беше признато за лечение на мултиплена склероза, показва примерно 58% повлияване от пациентите. А плацебо е 46%. Тоест 46% от хората са взимали празни капсули и са се подобрили. Това е във връзка с това, което говорихме, че болестите започват от съзнанието и че съзнанието е в състояние да се излекува. Обаче все още не знаем точно как да предизвикаме това самолечение чрез съзнанието. И плацебо го доказва. Извинете. Въпрос. Може ли болният от МС да създава поколение? Възможно ли е интерфероните, с които се лекува, да дадат отражение върху здравето на детето? И генетично въздействие ще има ли върху поколението? As you know that, you know, during the time of pregnancy, owing to different hormonal changes, and other biochemical changes inside the body, it is giving a good protection against relapse or progression. But what we have seen is, soon after the delivery, they may get relapse. So this is the situation in that. But as you know, MS is affecting young adults, and many women, they would like to have children. So we have, I mean, I have a patient, you know, at 38 years old, after the second year of treatment, she conceived and she had baby and is fine. So I think about half a dozen patients, they had children and they did not have problem. The genetic part, you know, you can also, I will say I'm not an expert in that, but I heard there is a, 8% more chance than a normal individual for the girl child to be affected. Да, генетично има някаква предпоставка повече за момичетата да наследяват генетично. Доколкото разбирам, той не се вълнува много от генетичния момент, защото лечението за аюрведа не включва много този фактор. И разказа за това, че противно на въздействието на бременността върху много други заболявания, които се повлияват благотворно, при МС обикновено се наблюдава влошаване на състоянието при жените, които са бремени, малко след раждането. За мъжете не каза нищо, тъй като там генетично евентуално е проблема. За лечението с аюрведа има ли значение колко години си болен, степента на пораженията, които са настъпили, и това, че болният е лекуван с интерферони, онкотрон и други медикаменти? Дали има значение за неговото лечение? It is better always the patient is coming without taking any medicines. Actually, long-term steroid or cortisone intake or long-term interferon, that makes our treatment a bit difficult.
той отговори, че за неговата терапия е по-добре, когато пациента идва при него, преди това да не е взимал никакво друго лечение, нито интерферони, нито продължителен прием на кортикостероиди. Други думи, такава терапия предварителна би затруднила лечението в неговия йогедичен център. About in this, you know, the three questions are there about vitamin D, then kapha, vata, pitta, then I think the first question is really relevant on the other two also, but the second and third may take a little long time to explain. So first, vitamin, there is of course, you know, in about 80-85%. Въпросът е, използвате ли за терапията витамин D, първия? Втория е, когато кафа дошата е понижена, пита е повишена, каква е вата в общия случай? И третия въпрос е, нарушение на масната омяна предизвиква ли МС? The first part of it, I will explain about the vitamin D. So we see a vitamin D3 and B12 deficiency is seen in about 80% of the MS patients. So initially they will go for some supplements and that they can take it. But what we have seen is after 2 years of treatment, the vitamin D3 and B12, it is slowly coming back to normalcy. Отговор на въпроса му е, че около 85% от хората, които идват за лечение, имат дефицит на витамин D3 и на витамин B12. И те първоначално получават хранителни добавки, така както ние ги наричаме, за тези дефицити, но след двугодишно лечение тези дефицити изчезват. Различен ли е подходът за лечение при първично прогресивната форма на МС в сравнение с пристъпната? The relapse and remission type of MS or RRMS is comparatively easy to stop or to the patient can come out from the disease. The secondary progressive is difficult, and also primary progressive type of MS is in Ayurvedic principles. It needs longer duration of treatment and slow relief is coming from primary progressive. При пристъпно-ремитентната форма, при наблюденията при тях са, че тези пациенти по-лесно се подават на лечение. Тези, които са с вторично прогресивна форма, се лекуват по-трудно и пациентите с първично прогресивна форма изискват много по-продължително време на лечение и много по-трудно отговарят на лечебните методи. We have, има ли наблюдение за развитие на МС при деца, родени от майки с МС? We have sisters from the same family, you know. Two sisters got treated, and a sister and a brother got treated. And family history many times you can hear also from grandmother or so. But the problem was earlier, maybe some 20 or 30 years back, there was no correct diagnosis for that. So maybe many say there was a suspected type of MS. So of course there is, you see sisters from the same family, they have MS. So it is quite known. Отговорът му е, че той е лекувал две сестри с мултипла склероза, лекувал е брат и сестра, в семейства е имало баба с това заболяване. Това
уговори. Въпрос за съня. Бихте ли казали колко повече за, малко повече за нарушенията на съня и отколко сън се нуждае човек, когато е болен и когато е здрав? The sleep is divided into three yamas, about 3 hours. So starting from 9 o'clock. So it says 9 to 12 sleep is the most important for the repair of nervous system. So it is not about the hours you sleep, it is when you are sleeping. Значи, много е важно не колко часа спите, а кои са часовете, в които спите. Защото най-добри регенериращи за нервната система часове са между 9 вечерта и 12 полунощ. Така че използвайте, когато се лекувате, това време за сън. Използване на натурални естествени добавки, които са имуномодулатори, може ли да подобри състоянието на пациента и да доведе до излекуване? About supplements, when a patient is coming, they might be already taking a list of things, you know, but that could be, you know, omega-3 fatty acids or various like D3 beta supplements or magnesium and different things they are taking, but I really did not know the effect of that, those things, how it is influencing. But generally after a course of treatment, they may not be requiring those things. Пациентите, които отиват при него за лечение, обикновено взимат различни неща, хранителни добавки, преди това дори цял списък от такива, омега-3 и други неща, но те в хода на терапията биват спирани. Той няма наблюдения и не може да отговори на въпроса как те въздействат върху организма. Смятате ли, че ако процесът е много напреднал, че с методите на Аюрведа може да претърпи обратно развитие в някаква степен? Имате ли, приемате ли пациенти с в тежка форма на МС? As we were discussing earlier, you know, if the patient can make few steps standing from their wheelchair, a few steps, you know, from that state onwards, we will accept. Why I say that, you know, more advanced, it is difficult to undergo the treatment and many other problems will be there. So if you can make few steps from that, you can, you know, expect improvement. Отговорът му е, че ако пациентът може да направи няколко крачки самостоятелно, тогава те могат да допринесат с лечението. Тоест, да казва, че би могло да подобрят възможностите му за самостоятелно движение до някъде. Тук има един конкретен. Интересуваме конкретиката. Пише, възможно ли е да посочите всеки ден от седмицата какви храни и напитки да се приемат, така че с течение на времето болния да се почувства по-добре в общото състояние. Сега така не може толкова конкретно, но аз го помолих да разкаже как изглежда един ден конкретен във всичко, което той практикува с пациенти. We start the treatment something about between 6 to 7. So actually it starts from that time until evening, different processes you will be undergoing. So you can get a better picture of that. We have given in our website, that is msayurveda.com. Once again, www.msayurveda.com. In that, it is given time by time what all things are there. Лечението в неговата клиника започва между 6 и 7 часа сутринта и продължава до вечерта. И детайлни данни, информация за това как протича лечебния ден,
има в страницата, която той цитира в интернет. Може ли аз сега? Please, once again, the website. MS, that is a short form for multiple sclerosis, MS Ayurveda.com. .com, msayurveda.com. There are some questions about conventional medicines. I am not an expert in that, but Gilenia, that's oral interferon, I think. So, as you know, it is having its own side effects and things like that. And after a half a course or a course of treatment, we advocate or suggest when you are really convinced that you can slowly withdraw from all the medicines. Сега най-общо той казва, че не е специалист по алопатичните продукти и лекарства, но всичко, което приема пациента като интерферони и други, според него трябва да бъде постепенно спряно. Тъй като има и странични ефекти. Повтарям, че аз превеждам това, което доктор Прашант ви уговаря. Когато има пареза, мога ли да подобрят това състояние? Как се образуват лезиите в мозъка и може ли да изчезнат по време на лечение? Имаше вече частично отговори за това. About, you know, I did not really understand about paralysis. Is it you mean difficulty in fine motoric, that you are not able to do things with the hands? Or have gait ataxia when you are walking with the legs. With your legs. So actually, in treatment, the legs are improving faster than the hands. A general rule. So when you start to improve your walking, that is one main thing we concentrate. You know how much you are walking. We videotape them in the beginning. So to see what is their gait pattern and how long they can walk in how many minutes. So that will be checked later on also. So walking is given a lot of importance, and that is one thing that needs to be improved. So when a walking is improving, they have to lift their leg properly. They should have the, you know, the energy to do that. So, and the balancing has to be improved. So, if you mean these things by that, then they will improve. Той казва, че всъщност има разлика между фината моторика и възможностите за придвижване, и те са по-скоро фокусирани върху резултата, върху възможностите за придвижване, като обръщат много голямо внимание върху подобряване на способността за пазене на равновесие, координацията на крайниците и способността да се правят крачки. И това нещо се следи стриктно в хода на терапията, и върху това те са фокусирани като цел на тяхното лечебно въздействие. Какъв е редът за постъпване в клиниката? Какви документи са необходими? Трябва ли преводач, когато съм там? Така, това е. For when you are interested, you know, you can go through our website, and in that website there is a contact page. So info@msayurveda, that is a contact. One copy will come to me and another copy to my secretary, so we will reply to you. В същия уебсайт има, в контактите има описани стъпките.
Когато напишете своята молба за постъпване в клиниката, тя ще бъде изпратена на секретарката ми и лично на мен. Това е реда. About what improvement you can expect, you know. Actually, the first step is that you have to have a consultation, or based on the consultation, we can tell you what are the things you can expect to improve at that time. So it is a tentative answer. So mostly, you know, we can say, okay, walking is this, whether it can improve this much, or to what extent it can improve, whether my bladder will improve, that we can say, yeah, to what extent it can. So it is all based on a personal consultation. Въпросът до каква степен трябва да очакваме подобрение, когато отидем в неговата клиника за лечение, отговорът е, че това е абсолютно индивидуално и при постъпването всеки пациент бива подробно консултиран, прегледан и в съответствие с находката може ориентировачно да се направят някакви допускания, какви лечебни резултати може да очаква конкретния пациент. Но на този въпрос не може да се отговори общо и отговорът е абсолютно индивидуален. Actually, we were talking about some of the general causes, what is told in Ayurveda. But for individual causes, you really have to, as the doctor was telling, it's a, you know, it's an individual by individual case you have to consider and to say that what could have been the cause for MS in that particular person. На въпроса какво причинява, какво отключва заболяването, отговорът му е, че бяха обсъдени общите възможни фактори за причиняване на това заболяване, но във всеки конкретен случай отговорът може да бъде съвсем различен и за всеки го той индивидуално е различен. One more point, you know, that about how to contact us and like, so it is like, you know, we have limited number of places there. So if you think about it and if you say, okay, I'm interested in that and to like to come for the treatment, then you have to decide minimum 3 months before. You know, so then only a place will be available, so that to keep in mind. Най-напред да се опитам да преведа това, което той току-що каза. Всъщност, предвид ограничения брой пациенти, които наведнъж могат да приемат, е желателно около 3 месеца преди набелязания от вас срок за постъпване да направите този контакт с клиниката, за да могат те да си планират пациентите и приема, така че да регулират потока от пациенти. Има ли противопоказания за третиране чрез магнитотерапия, акупунктура, акупресура? Имате ли опит в този тип терапии в Айурведа и ако да, с каква продължителност? These are basically not interfering with our treatment, so if you want to continue, that can be continued. About calcium and zinc, you know, I've seen people after corticosteroid therapy, they're taking calcium because of bone degeneration or so. So these are things, you know, you can parallelly take that, but zinc I did not know about. Той казва, че
ако е известно, че след продължителен прием на кортикостероиди пациентите приемат калци и той казва, че това може да се приема, разбира се, но по отношение на цинка той няма никакви наблюдения и няма становище. На моя въпрос, който се задам в началото за продуктите, съдържащи живак, той казва, че в неговата клиника използват само билки. Тези продукти не ги използват. Тук написахме отново адреса на уебсайта на клиниката, за да някой не го е разбрал, не го е записал, да го види отново, защото има много въпроси за контактите с клиниката, как става записването, така че на всичките наведнъж тук е адреса за информация. Да. За който не го е разбрал устно, не е успял да го запише. Цялата информация е там. Имаше въпрос имаше и трябва ли преводач в клиниката. I mean, of course, you know, translation is a problem, but we have somebody who knows the Romanian there, but the Bulgarian not yet. Имаме човек с румънски в клиниката, но нямаме още с български. Така че превод по някакъв начин трябва да се осъществява, да го има придружител. Аз имам един въпрос за детето, как се промени в учебниците? I've seen the question, you know, actually it requires a long time to explain, but in short I can say, as she was telling about Panchakarma, that is one of the ways. But we cannot do Panchakarma in MS patients because, you know, many times they have bladder problems or bowel issues. And sometimes, you know, on strong Panchakarma, they can affect their walking also. So, we do the detoxification by way of herbal medicines. С отношение на детоксикацията, той казва, че по принцип в Айурведа тя се базира на така наречената панчакарма, петте действия. Но в случая с СМС се подхожда много предпазливо, защото пациентите с СМС много често имат нарушения в изпразването на тазовите резервуари, т.е. уриниране, дефекация и така панчакарма на такива пациенти не може да се приложи. И те използват за детоксикация основно билкови продукти. So I think we have answered all the questions written here. You have any other questions here? Ако има още въпроси, разбрах от господин Прамант, че има собствена клиника в Индия, Германия, Великобритания и Съединените щати. Интересувам се, има ли желание за да има клиники в България? I haven't thought about it now, but since you told, I'll think about it, sure. But Ами на този въпрос, всъщност, посещението на доктор Прашант е част от тази инициатива. Опитваме се, даже гледаме места вече, на които да бъде построено мястото. Отначало мислехме да купуваме здание. После решихме, че е по-добре да се конструира според нуждите на това лечение, така че е в процес на подготовка тази идея. Дори за финансирането и вече има преговори.
Идеята Аюрведа да работи тук, колкото и да е трудно това да се организира, но да работи истински. Доктор Прашант е обещал да съдейства, да идва, да консултира, да осигури специалисти от Индия, защото е много важно специалистите да са добре подготвени. Така че аз мога да отговоря на това. Считам, че това е нещо изключително, което той желая. Аз обаче имам едно предложение към него. В момента имам проект, дори имам собствен сайт от няколко дена, за изграждане на ваканционно селище, обаче аз съм готов да се откажа от този проект, ако той желае за това място да изгради клиника. Вместо да хората да ходят до Индия, Германия и други страни, мястото се намира на около 100, не е в София, на около 170 км от София към прочутите българчишки скали, край река с много зеленина, площа е 8362 квадратни метра, т.е. около 8 декара и половина. Ако той проявява интерес, бихме могли да отидем, за да го огледаме. Моята глава от момента. Добре. След това ще направим момента. Не слушайте ме, трябва да има апарт. Супер, това е какво. Идеята да се направи такова място е в главата ми дългото по една година. В нея е посветена само Калина и най-близките ми хора, защото това е много трудно нещо. Това, което знам със сигурност, това най-вероятно ще го каже той и доктор Заркова, че самата доставка на медикаментите, които се използват в Индия, като масла, билки, пакове и така нататък, не е лесна работа. В никакъв случай. В Германия той направи опит да направи такова нещо, като те са използвали билки, които растат в Германия. Дори са правили маслото специално, с което се прави терапията на глава, която е една от най-важните в неговата терапия. Но в крайна сметка той е разбрал, че истинската аюрведа може да се случва такава, каквато трябва да бъде само в Индия. Това обаче, което ние искаме да направим тук, е за всички, които искат да тръгнат по този път, това да е да са първите крачки. Тоест, да дойдете на едно такова място, да ви въведеме в ритъма, който е много важен за всяко едно, всеки един човек и всяко едно тяло. Да ви покажем, що е той йога, как се правят упражнения, как движението всеки ден помага ужасно много. Да ви покажем как да се храните, което... Тези неща са достъпни. Не става въпрос за билки, не става въпрос за лекарства. Става въпрос за храна, за движение, за сън, за начин на мислене и изобщо за друг ритъм. Рутината като рутина в живота, нали, не говорим за тази лошата рутина, нали, която по принцип в работата може така да направи да изоставаш. Но рутината в начина на живот е много полезно нещо, ако човек има дисциплина да си я създаде. Аз не правя компромис с съня си вече никога. Няма значение какво се случва вечерта, дали е някакво много жестоко парти или... Просто в 9:30 аз ставам, тръгвам си най-късно 10:15, вече съм в леглото и спа. Часовете за сън са много важни за мен. Тук аз съм убедена, че повече от половината от вас няма добър сън. Това нещо ви разболява още повече. Съм убедена в това нещо. Храната също. Така че нашата идея в този център всъщност да ви покажем тези неща, да се опитаме да влезете в този ритъм. Останалото ще дойде като допълнение. Разбира се, доктор Прашан, той обича да пътува с един голям куфар. Пристигна вчера, който с убеден съм голям история, защото така изглеждаше куфара. И дойде от Рим, където има консултации, срещи с хора. Сега при нас, след
три дена заминава за Мюнхен и след това отива в Индия и там живее с пациентите си през цялото време. Така че идеи имаме много и искаме да го направим, защото аз вече съм убедена, че това помага. И не знам, може би достатъчно значи да виждате как върча напред назад, как изобщо не съм се спряла една седмица, даже и повече. И, но в нощи в 9:30 бях в леглото, няма значение какво се случва. Изключвам телефона и се спивам за много, днес като стана в 6 и да бъда в кондиция. Тези са важните неща. Останалото е наистина сериозна терапия, която изисква време, търпение и много постоянство. Много. Така че това, което искам да ви кажа за клиниката, ще изслушам всички предложения, защото аз искам това да се случи наистина. Има хора, които ще застанат за тази идея, ще помагат за това. Ако има още въпроси, да продължаваме. Сега часът е 11:30. Значи, моите скромни очаквания, че тук ще тук, мислих се, че ще се съберат не повече от 50 човека. Оказва се, че не е така. Леко сме наподготвени, в смисъл това, което ще можете да опитате като храна след около час, няма да стигне да се нахраните. Нали, със сигурност, сте гладни и така нататък. Съветвам ви да го тествате, защото това са храни, които тук можете да намерите. Аз това е мястото, може би, да благодаря на BioBalef Market, които всъщност предоставят всички продукти, които са тук. И благодарение на това можете да ги опитате, да видите, що е то, нали, основна аюрведична балансирана храна. И след това, ако някой има много гладен, тук има ресторанти, разни кафенета, такива неща. Няма аюрведична кухня, но каквото има, това е. Така че аз от тук ще спра. И след това пак ще си говорим, да не губя време. Само да кажа, че след обяда, ако някой не знае, след като обядваме, имаме почивка на обяд. Няколко души ще бъдем тук. Доктор Прашант остава да консултира индивидуално. Аз и доктор Заркова и хората, които знаем някакви неща за всичко, което ви интересуват, сме тук на ваше разположение за подробности, за конкретни въпроси, който има нужда да разговаря, да пита, ще бъдем отново тук. От колко часа нататък? Само един въпрос с половите клетки прочетах. Въпрос с половите клетки, тук жената настоява, не го зададахме накрая. Извинявайте. I have seen a few patients have taken, but you know, since it is, there is no commendable results came from that is what I understood. And it is also not really, you know, done in many places, and it is expensive also. But generally I want to say is two or three patients I have seen, very mild changes are there. But one sustained, the other two, the improvement came back, you know, it reduced later on. But you had to compare it with the expense you are paying for that small change. Отговорът му е, че е виждал няколко пациенти лекувани с стволови клетки и при единия има известен резултат, но когато се съпостави той с цената, която се плаща за тази терапия, той казва, че въпросът е спорен. Позволите аз малко да добавя. Всъщност този въпрос вълнува цялата научна общност. Имайте предвид, че такъв огромен научен ресурс работи в областта на терапията на МС. Има десетки клинични изпитвания в ход за ефекта от терапията с стволови клетки. Просто трябва да изчакаме резултата. Всичкото това е в интернет. Ако напишете Clinical Trials и напишете MS, ще ви излезе цял списък от хиляди клинични изпитвания. И след това, ако напишете Stem Cells, като по-детайлно търсене, ще излезат в кои центрове се набират пациенти за тази терапия. Така че на този въпрос се очаква да се излезе от страна на научната общност, и то на базата на хиляди изследвани пациенти, нали, не на един и двама, а за
да има достоверност. Пациентите трябва да бъдат много повече и това се реализира само в многоцентрови изпитвания. Сега ние бихме могли още да останем тук и да говорим и да отговорим с доктор Прашан, защото тук към 12:30 бяхме предвидили да трае сутрешната ни среща. Ако искате да дадем малка почивка и да се върнем, искате ли, имаме възможност още един час, докато се готви храната, да си останем тук да говорим. Така че да дадем колко 20 минути почивка, 20 минути, и се връщаме в 12:50. Как стигаме? Вечели с пъстатни? Как стигаме? Как ще е се интересно, който искате да тръгнете? Значи, това, което за мен усещам и разбирам от разсрещата с хората, е, че първо тук на всеки втори е близък на някой, и този, който е за мен, го няма. Много, много сте. Знам защо така. Срещал съм с доста хора. Виждал съм хора, които не желаят нищо, не желаят никакви срещи, не желаят никакви контакти, не желаят да живеят. Това е много тежко състояние и аз често да ви кажа, знам колко лесно може да се стигне до това тази зала. Аз самата съм го усещала няколко пъти. И едно от най-важните неща, според мен, е да успее човек някакси да дефинира страховете си, собствените, личните си страхове, и да започне едно по едно да се бори с някакви дългопатници. Много е важно да се дефинира желанието. Може да ви звучи отрадно, но точно така, се убедих, че така. Когато някой ми кажеше, нали трябва нещо да ти се случи много силно да го пожелаеш, или това е много клише, като сме чували, че имаме всеки ден. Така е. Наистина трябва да го пожелаеш. Аз съм убедена, че... Аз съм убедена, че всички майки, бащи, брата, сестри, съпрузи и съпруги, така нататък, искат много да помогнат на своите близки в това състояние. Но едно нещо искам да ти кажа, че те трябва да го пожелаят истински да се проведат. И ако вие агресивно подхождате към това, искате да им дадете нещо в ръцете, за да го научите, искате да ги срещате с някой на сила, искате или нещо друго да се случи, няма да има никакъв смисъл да дадете с това нещо. Така че даже си мисля, че трябва да се отдръпнете малко. Трябва да се отдръпнете и да ги оставите тези хора малко сами да се поборят с това, което... Това си е тяхната история, това си е техния път. И те трябва да си го извърват. Дайте им възможност. Защото колкото по-агресивно се влиза в този свят, толкова повече те се дърпат и стават още по-затворени, правят си клетка. Аз съм виждала такива хора. Казвам, аз също съм била на ръба да си направя такава клетка. И правиш си клетката, лекачко се пускаш по мързалката и докато се усетиш, вече си на дъното. Оттам трудно си излиза. Наистина трудно. Така че и кълбетата правите по цял ден, че ви стоите, стоите, ако те не пожелаят. Затова, ако на някой съм си дала телефон с идеята на някой да ме потърси, ще готова съм да говоря с всеки един, който има MS и който иска да говори с мен. Просто не искам да говоря с родители, сестри и брати. Знам какво искате от мен, ще го направя с тези хора, но от тези слабата да пожелавам истина. Иначе просто чиста загуба на време казвам. Така, ами трябва се върна, доктор Прашан, ако искате,
да увестим преподавачите, че това сте съм много. Мога да си водя моя разговор с теб. Ако искате нещо да питате, да кажете, сега е момента, защото имаме още малко време и след това няма да можем да разговаряме и разговаряме на вас. Може ли да поговорим, аз ще задам един въпрос, защото мисля, че това е много важно. Самата аз замених много в живота си, когато промених начина си на хранене. Така много целеболива съм пред задателя човек, но мисля, че така не се засегна много дълбоко темата за храненето. Тя е много важна и в линия е известно, че аюрведа не трува с хранене. Тоест, ако вие си промените храненето и ако си направите режим на хранене, бихте могли много да подобрите състоянието си. Мисля, че това го знаят повечето хора, но малко хора са го направили за този изискване и дисциплина след това. Така че, ако искате, нека да ни поговорим малко за храната, за грешките, които правиме, избирайки различни видове храни, за хранителните добавки. Тук да питат за една хранителна добавка, която аз първо чух някакъв сириус. Тук има пуснати едни листовки, не знам кой ги е. Основно не съм аз. Не познавам добавката си с нещо си и не знам, а не познавам и лекарката си, която нали, твърди, че лекува с това сириус. Така че не ме питате за сириус, не знам нищо. За простичките храни ще говорим. За това как да се храним простичко и след това ще видим на това. И без това е по обяда. So about food, we suggest a full vegetarian diet after the treatment. During treatment, in our center, we serve only vegetarian food. After that, sometimes, you know, they really want to take, at that time, maybe once a week, you can do that. But at that time, you have to stop certain medicines, because some medicines may react with non-vegetarian food in an adverse way. Значи акцента като начало е вегетарианската храна. По време на лечението и в клиниката се сервира и приготвя за пациентите само вегетарианската храна. След като напуснете клиниката, бихте могли да се върнете към консумирането на месо, но той препоръчва да е рядко, не повече от веднъж седмично, защото смята, че не вегетарианската храна афектира и действа като антидот за лекарствата, които приемате, а и аюрведичните лекарства. Тя се смята и за по-токсична. Then a few tips I can give you is to take food exactly or on time when you really have hunger. So it says in Ayurveda, you take a food without hunger, then that food can go into a state of ama, or we say something that can act like a slow poison. So first rule is to take food when you are having hunger. Other ways to skip the meal. Every day morning I'm taking only wheat or
flexibility that you can choose different food. So to choose different healthy food on different days. Също така е препоръчително да имате разнообразно хранене и да не се застопорявате в една, примерно аз сутрин ям жито. Да не бъде така, дори да ядете жито сутрин е хубаво, но да редувате плодове, жито, обесни ядки или нещо друго, да не бъде такова много статично това ваше отношение към и да бъде колкото по-разнообразна храна, толкова по-напред, без да се застопорява едно нещо в този момент винаги. Then the other thing is what I have seen is you might be following a healthy food, but still some problems are arising when you combine the food. Just now I was telling an example. You take a milkshake. That means you make milk and banana together. Milk on one side is very healthy and on banana is healthy, but when you mix it together, it is a bad combination. Третото нещо е добре да се комбинират храните. Банана само по себе си е добра храна, млякото само по себе си е добра храна, но комбинацията от двете не е добра комбинация. Така че трябва да знаем как да комбинираме това, което ядем. Or other combinations like milk or any milk products along with fish or sour fruits along with milk. These are all bad combinations. Още комбинации, които са добри, млечни продукти с риба или кисели плодове с млечни продукти не са добра комбинация, но за това има наука на разделното хранене. Добре структурира трите комбинации. But normally we find it very difficult to identify because thousands of food items are available in the supermarket, so what you are taking is difficult to know. So what we propose to the patients are they write a week of their food plan, what they take in the morning, what they drink, it's cold or warm, everything to be written, and then they can send it to us, we will collect it and can say, okay, this combination is bad for you, not to take at this time. Like that it can be collected and a more final balance diet can be made. Yeah, that's how we connect it. Когато вече сте пациенти на клиниката или на доктора, той се ангажира с това да контролира вашето хранене, да може през цялото време да му задавате въпроси за храната, която намирате там, където сте, как да я комбинирате и той да ви отговаря, защото това е индивидуално. So, that's something about food and have some specific question on food. Ако имате въпроси, специфични въпроси за определени храни и свързани с храненето, може да ви задавате сега. Some food, what needs to be, taken out that will act like medicine is. You can take the lentils and the lentil soup. It's really good for in the case of MS because lentils act as a medicine. Много добре е да консумирате леща. Лещата е специфично лекарство за вас. За случая с MS, като всякакви вариации. Препоръчвам. Моят въпрос е свързан с гладуването. Аз самата съм се подлагала на лечебния глад на доктора Емил преди 8-9 години.
тогава решавам да ми проблеми, свързани с високо кръвно налягане, слушаш ли, че трябва да проведеш това? Така, за лечението гласува по-добре. И всъщност, понеже ме питат и други хора, и понеже преди няколко месеца имаше такива изявления, интервюто с доктор Емилова по повод на множествена склероза и гладуване. Затова аз знам какъв е отговор на този въпрос, но ще го задам, за да може да го чуете и вие. И просто ви само взема решение, защото наистина това са неща, които всеки сам си ги решава. Lentils means the flat one, the brown lentils. Yeah. But also, moong dal is also good, the green one. She was mentioned, that's also good. But lentils are specifically good for neurological disease, and when it is actually used as medicine, when people are having difficulty in walking, sustained problems. Има малък спор за лещата, защото стана дума за още едно зрънце мундал. Мисля, че в България не е много, също много добро. И беше спора за кое говорим точно. Той каза, че леща все пак. Още повече, че тук лещата е по-популярна и характерна. Имаме го като продукт. Като мундал мисля, че едно няма... Най-го се правят соевите към... Да. The root of petrosilvia, the root of petrosilvia, that can be taken as soon as it comes, the more petrosilvia. It's a white color, and if you lose the whole part of the cell, it becomes just a cell. Sorry. Целина също. The root of that. Корена на целина. That can be И сега минаваме към въпроса на Миляна за лечебното храна, за лечебното гладуване. It can be, fasting can be done on a normal basis. We suggest for kapha constitution. So a kapha constitution can fast once in 15 days. It is possible. But a very lean person having a high vata, then it is contraindicated. So fasting is good, but depending on person to person. Да, лечебното хранене каза, че е най-препоръчително при кафа доша. При кафа доша тогава е по-препоръчително и веднъж на 15 дни да се гладува. Един ден аз така разбрах. Но в случая СМС, понеже няма, даже напротив, вата доша е дисбалансирана, по-скоро не или с контрол и препоръка. Също хората, които не изпитват глад, е добре да не гладуват. Така разбирам. Да. Като цяло, не знам, Пилян. Of anorexia nervosa or so, that has to be treated medically, you know, that is not coming in this situation. Да, това трябва да се третира с медицински, не по-скоро не с глад. I'm telling this where fasting will not affect their health. So in case a person is diabetic, or things like that, you have to really look at the medical side of that
and to see whether fasting could be indicated or not. Пак много индивидуално да се съобрази дали глада е добър индикатор за конкретния случай или не е, защото би могъл да не е добър индикатор. Аз не отричам лечебното гладуване по никакъв начин. То ме спаси преди 9 години. Така че трябва много внимателно да се подхожда обаче към решенията, които си имаме, т.е. как да се лекуваме. Но понеже аз миналата година разговарях с доктор Прашан по повод гладуването и той каза, че повече от един ден за мен не е препоръчително. И аз му се доверявам, защото за сега, каквото ми е казал и каквото съм направила, ми помага. Така че това е, което имам да кажа за гладуването. Не го отричам, напротив, аз съм много благодарна на доктор Емилова и на това, което тя прави. Но просто трябва да знаете, че правилата не са още за всички. Това е много важно. А за кълновите полезни ли са за ЕМС? Спраутс. Actually, it is told in Ayurveda, sprouted vegetables or sprouted grains should not be, or pulses should not be taken often. So it is like once in a while you can take. No, we don't make any medicines for that. We don't make medicines for that. Seeds you can take once in a while. It is not advised to take daily. Да не бъде ежедневна храна, веднъж седмично, примерно, да има about 13 different types of pulses. So
Да, да, в Индия, каза той, имаме над 30 вида бобови зърна, най-различни, от които набавяме протеините. И така и аз имам този опит. Всички, които знаят как се хранят в Индия. Винаги храната има дал, така наречени, които са тези бобови, сготвен някакъв вид боб, или нагут, или леща, тези неща, това е дал. Отделно има бяло рис, отделно има задушени зеленчуци, пресни зеленчуци, това е ежедневната храна по принцип. И няма месо. Ядки, а? Но. Among the nuts, you know, peanuts, other than peanuts, you can take limited quantity. But again, nuts are difficult to digest. So, except peanuts, you know, you can take. С изключение на фъстъците, можете да ядете колкото чувствате за необходимо сурови ядки. Фъстъците са трудни да за храносмилане и надоварват системата. Не ги препоръчвам. I mean, about food, earlier we were giving a lot of indications and separate advices for food. But in my practice, what I have seen as a joke is, we give a lot of advices. Finally, at the end of the day, they are making only little changes in their food. So, I would advise, you know, the main harmful things to avoid. And in different stages, if somebody says, okay, I can do the rigorous type of food, then we can give them the best combinations and food that will act as a medicine. If someone says, okay, I cannot give up meals, I would say, is it, I mean, while, maybe once in 2 weeks or so, to take and then to have a different food pattern. So it is like we look at them to what extent they can go. To tell them what is the best for you and what is the possible thing, what you can follow. Пак говори за това, че е много важно индивидуалното предписание на храна за всеки, защото много зависи от конституцията на човека. Много важно е да се избегнат универсалните вредни неща, които знаем, че са вредни, консервиране на храната. Обикновено каза той, когато правя индивидуална диета и я препоръчвам, имам съпротива, човека казва, ами аз не мога да се откажа от... Не мога да се откажа от нещо, но той му препоръчва да опита все пак за 2 седмици да се откаже, да види после дали продължава да не може. Това е въпрос на някаква пренагласа и много индивидуално, защото. I mean, I think she translated some of the things I told. It's okay. But the thing is, the cream of the thing is, in MS, we look at them, you know, how far their digestion is influencing MS. And if it is influencing to some degree, then to that extent, they have to really control their diet. So in some MS patients, it is directly related to their digestion. Then more rigorous, you know, rigorously they have to follow a diet. При диагностицирането и първите срещи с пациента, много внимателно, каза той, се вглеждам в това доколко храносмилането афектира симптомите на човека. И колкото по-силно очевидно се вижда, че храносмилателните му проблеми влушават всички симптоми, толкова по-стриктна диета налагам и настоявам тя да бъде спазвана. И обратното. Ще ставам финалния въпрос, защото вече ставам 1 часа. Той е свързан с нещо, което те засегнаха до преди малко. Само ще ви дам съвсем кратка предистория. Преди 2 години, преди да се срещам с доктор Маршанц, аз си направих едно изследване, което беше за хранителни алергии. Четох разни неща, срещнах се с
един лекар, който каза, че ще подаде един въпрос от червата и то след това ще видим на по-нататък какво ще правим. И в момента, в който започнахме да гледаме въпрос от червата, ми разбрахме, че всъщност голяма част от проблемите идват от там. Направихме няколко изследвания, които взима си кръв тук в София, кръвта се изпраща в Германия и оттам пристигна резултат, че аз страдам от тежка бавна хранителна алергия, която с годините ми е нарушила обвивката, червената обвивка. Тези неща ги знаят, че са обе, сме си ги говорили. Изследването казваше, че аз имам алергия към яйца, най-вече белтък, след това жълтък, след това всички продукти от крава и глутен. И ананас, поправка ванилия и разни такива маловажни неща. Но както сами виждате, яйцата, млякото и глутена бяха трите основни неща, с които аз съм се хранила последните години, да не кажа целия си живот. И това нещо в крайна сметка ме е разболяло. Дойде резултата, дойде предложението за диета, която аз трябва да спазвам. И аз просто първите няколко дни наистина се чуди как точно ще продължа да живея без да ям тези неща. И мисля, след като 30 дена успях да направя тази диета, аз изведнъж усетих, че моето тяло вече функционира по друг начин. Само да допълня, това сигурно няма да поправиш, аз не го чрева. Но чревната, обикът на червата, чревната клетка е една от най-лесно възобновяемите. Ако ни се даде възможност, тя може да се даде възможност на червата да заработят нормално, без те да бъдат агресирани по този начин с такива храни. Обивката си се възвръща и те започват да работят без да пропускат хранителни молекули през червата. Както и да е, аз имам тази алергия и спрях да ям тези неща и при мен нещата започнаха да се случват по различен начин. А все още не ям глутен и продукти от крава и яйца също. Всъщност единственото нещо, което време на време си позволяваме е хляб от някакво брашно, макар че има малко глутен, да речем ливец или нещо такова, но като цяло съм ограничила глутена. Да, разказвам ви за това, защото според мен е много важно. Ако имате проблеми с червата, независимо какви, означава, че трябва да ги решите първо тях и след това всичко остане. Но моят въпрос е случай за глутена, за продуктите, за млечните продукти и нали, защото за честотата, с която се дадат точно тези неща яйца, млечни продукти и глутена, който вече са повече и повече хора имат алергия към него, дори децата се радват за алергия на глутена. И предлагам това да е последния въпрос, след малко храната ще бъде тук горе и така се накрая ще ви кажа още няколко продукти. She was telling me about some preservatives used in food industry. So actually, you know, these type of things can have a big influence. So if you can, aspartame or methanol or derivative. So anyway, these food preservatives, you know, they are chemicals, and it will not be digested. The body did not know how to digest like any other food, so it will remain inside the body. So for a long time, these type of preservatives can harm the body. So we also advise to have organic food also, as much as possible. So about that chemical, maybe... Не съм българка, но на български ще пробвам. Аз разказах с един вебсайт, който аз попаднах. Там пише... Господна по-близо. Добре, по-близо. Така, благодаря. Това е човек, който почвах от аспартам. Предполагам, повечето от вас знаете за аспартам, колко е вредно подсъдител аспартам. Но той реално показва, че метанола, който е вътре в аспартам, който е в
ако човек пуша от пушък, идва и... метанол е вид алкохол, вреден, много... отровно. Много отровно. И той реално показва, че тази отрова по най-различни начини вреди на тялото. И може да направи МС и най-различни, много тежки болести, включително раки, най-различни други неща. Идеята е, че метанол е вътре в най-различни храна, консервиране, зеленчуци и плодове, в момент, когато не са напресно, това означава всички видове сок, всички консервирани зеленчуци, компоти. Месо няма такъв проблем, но ако той е заедно с томатен сос или нещо друго, пак ще получава такъв проблем. Но повече информация може да четете на уебсайт, то е www.wildsciencesleeps.com. Там главата на неговия книга www.wildsciencesleeps.com. Главата, която е специално пишен за MS, може безплатно да теглите от там. Единствен проблем е, че няма превод на български. Затова предполагам повечето хора може да намери някой, който нали, чете на английски. Това е интересно от гледна точка хранене. Какво може да избягате за по-добри резултати? Консервираните храни. Това е специално фокуса на това. Wild Science Leaps означава докато науката спи. Така се казва сайт. Въпросът на Биляна за глутена, яйцата и млякото. The first point is whether you can digest milk and milk products. That's the first question. You have to see whether milk you can digest properly or other milk products. And to see that whether they are good or not. За млякото трябва да се проведе наблюдение специално, доколко добре се възприема и храносмила и тогава да се реши. Пак много зависи от конституцията. So if you can digest milk products and milk, then milk has to be taken cautiously. That means milk cannot be combined with many other food. So when you want to take milk, then to take milk separately and to give about an hour again. Ако се установи, че можете да храносмилате мляко, не е проблем за вашето храносмилане, тогава обаче млякото по принцип не се комбинира добре с други храни, рядко влиза в добра комбинация. Затова, ако е препоръчително да приемате мляко, по-добре е да го изпиете, да изпиете млякото отделно от цялата останала храна и да имате поне един час почивка между пиенето на мляко и храненето с каквото и да било друго. And also, if someone is having an allergy towards food and what has been developed recently or after the diagnosis of MS, then we try to come out from that allergy rather than following following that. Because allergies are somehow, as we know, is related to our immune system. And so also it is having a relation to MS. So we try to treat those allergies with medicine so that they can tide over that allergy. Сега, по принцип, когато има алергии, добре е първо да се вземем с това да ги премахнем преди да правим всичко останало, а не да съобразяваме с тях. For example, I was telling you any milk product allergies there.
Да, и всъщност трябва да се опитаме да третираме с аюрведични лечебни средства причината, поради която не възприемаме добре храната мляко и постепенно да се опитаме да я направим добра за човека. По-добре е това, отколкото да махнем млякото. Аз така разбрах. Не да махнем млякото и така да решим проблема, а да третираме причината, поради която организма не възприема млякото. It depends on the level of allergy also. For example, against gluten, you can follow a non-gluten food that can be followed. So, what is the purpose? Eggs can be, you know, can be taken once in a while. Дали е вегетарианска храна, той каза, че има различни мнения за яйцата, дали са вегетарианска храна или не. Something about my, we have, you know, I see patients, those who are really strictly following MMU, and those who are not willing to make big compromises. So, normally I take a middle path. But I wanted to tell you the best food or diet pattern you are following that will help in your recovery, and that will be the most essential thing. But if you do some compromises, that will have some influence on your improvement or improvement from the disease. So to follow a good dietetic pattern according to your physical constitution is told in Ayurveda. So, that is the best way to follow. Да, има хора, които са склонни много стриктно да следват крайни предписания, други, които са по-недисциплинирани, и той каза, че се опитва да хване средния път между двете крайности. И че все пак смята, че когато има предписана диета, която е твърдо потвърдена като добра за вас, тя трябва да се изпълнява стриктно. Доколкото е следва средния път между крайните ограничения, поне в неговия случай, защото той се опитва да я прави с възможните компромиси, да се следва, когато е дадена и предписана, стриктно. За кислото мляко и също ли важи това? Is the yogurt? Yogurt is it the part from Selva? Yeah. It's a milk product. Да, да, то е млечен продукт. But you know, yogurt should not be taken after sunset. А според неговите разбирания, киселото мляко не трябва да се приема след залез слънце. Ограничение за киселото мляко. Всичко да е. Да, да. По принцип, последната грама не трябва да бъде преди залез слънце. Значи, това, което той казва, ние го питаме за продукти, които са основни в нашата храна. Фитвия не е така, защото начинът, по който те се хранят, е съвсем различно. Те е възприятно готвена храна всеки ден, не замразяват нищо в хладилници, не си оставят днешната манджа за утре. Всичко се прави днеска, изяжда се днеска и утре се прави друго. Така че малко са странни дори тези въпроси, но той може да си представя, че ще яде днес ядене, което е седяло в хладилника 24 часа. Това е едно.
като нали, говорим за глутена, млякото и яйцата, по принцип, да, и това е индивидуално, и това, че на мен ми е помогнало, не означава, че и на вас ви, ще ви помогне или пък ще ви пречи. Но всичко трябва да бъде с мярка. Аз също не съм човек, който спазва много правила, напротив, аз винаги се опитвам да не ги спазвам, от дете съм такава. Но сега съм си напипала мои си правила, така как съм си ги направила, аз ми е по-лесно. Така че не е толкова страшно да се мине и да човек да се храни по различен начин. Но като цяло вие чувате, значи млякото така, яйцата иначе, млякото да не се комбинира с нищо друго. Ние какво правим? Ние всичко комбинираме. Мляко, яйца, брашно. Това е основно нещо, това се прави всяка къща, всяко поведение. Така че това е приятна храна, ритмично хранене, което аз мога да ви кажа. И е възможност не се вечеря след залез слънце. Това е много важно. Не просто кисело мляко не се вечеря след залез слънце, не се вечеря. И това е важно. Значи аз така или иначе ние можем да задаваме въпроси ужасно дълго време. Аз ви предлагам, той няма много време вече, трябва да се обядва и да си почине. Можем да съберем въпроси, аз ще го изпратя, той ще отговори, ще го публикуваме. Смисъл такъв, че може да си водим една кореспонденция с него, много стабилна и много истинска. Просто сега трябва да спрем, за да му дадем възможност да си почине. Сега вече ще имате възможност и да се запознаете с Юри Ковачев и Диан Шингър, които са специалисти по аюрведа храна, които приготвиха за вас малкия аюрведичен обяд. Ще можете да го пробвате прекрасни ориз басмати, който аз ям още всеки ден, вместо заместен хляба с ориз, с царевични продукти и така нататък. Въпросната леща, селенчуци. Също така, те не го споменаха, но аз ще ви го кажа. Ние много обичаме да едем суровите зеленчуци, на обяд салата, вечер салата, големи салати. Колкото по-големи салати, толкова здравословно се храниме. Според нас, според аюрведа не е така. Те дават сурови салати, 2-3 пъти седмично, най-много предоставеното време, леко приготвени зеленчуци. Те смятат, че така. Всъщност ние ще биме стомасти и черваци. Така ли? Точно така. Така че нашите пресни салати големи, не винаги са добри за нас. Доктор Пържан ще обядва, след това ще ти отиде в стана, за да започне своите консултации. Ние сме тук, поне аз и Калина, мисля, че доктор Зарков има някакви въпроси към нея. Тя готова да отговори, тя е човек, който може да направи много за вас и живее в София, което е 3 км, което е много хубаво. Така че това е. Може да съберем още въпроси. Най-вероятно ще дойдете по-късно, защото вие сега разправяте много неща. Ще ги съберем, ще ги предадем на тези, ще го изпратим на доктор Прашан, той ще говори и ще ги публикуваме, ако искате нека това да бъде нашето място. Множествена склероза – аюрведа лечение, което е страница във Facebook, може да намерите и през страница на списание Ева. Диана Шихорова, която е ученичката на Юрий Ковачев, се занимава с хранене и не само аюрведа, и също с така наречено красиво хранене. Тя е донесла днес една от нейните, тя издава рецепти и е донесла точно аюрведа рецептите, които може да намерите отвън на... Как се казва? Време ми бяга дума. Я в коридора, там където закачавате, тук където се спадравите. Гардероба. Да. Тук има 25 рецепти, аюрведични рецепти с продукти, които могат да се намерят в София, могат да се опитате да направите нещо. Ако не ви се получава, не съм в чайната, Юрий Ковачев е на среща, той показва и много хубаво разказва и защото е един прекрасен човек. Аз вече го казах, да, Юрий Ковачев е учител, да, той организира курсове, може да отидете да се запишете и той да ви научи да си правите основните неща. Така че Диана навън с нейните рецепти, Юрий също, задавайте въпроси и така да благодарим на доктор Пършан, аз му благодаря от ваше име. Actually, you know, you were doing
diet and MS. And MS recipes, we were doing a 3 days course in Germany several times. So it's a subject where you really have to, you know, learn how to do that and to follow it. In such a short time, it is very difficult to convey the meaning of diet. That's why we didn't go into details of that. So maybe if you wish, as it's a group when Sophia is there, you know, you can learn 15 or 20 different diets that can really help in bladder problems or balancing deficit, or that can help in muscle development, like that, to divide that into a different constitution. You can make a recipe and do that. So that needs some time, and you know, something can be organized. There are Dr. Liana, so they all can help. So in future, if you are interested, then it can be done like that. Значи въпросът с храненето изисква, има на къде да се развива, защото той каза, че специфичните диети, които са разработени от него около 20, така разбрани диети, свързани с възможните проблеми на храненето и ЕМС, той ги преподава в вид на 3-дневни или по-дълги курсове и е въпрос наистина човек да се научи да се храни по съответния начин. Че е организирал такива обучителни семинари и случки в Германия и че е готов да съдейства тук, да се провежда конкретно такова обучение с хората, които искат да знаят повече, конкретно за МС, видовете хранения, възможните хранения, просто да се задълбочи вашето знание. Защото е невъзможно сега в такъв формат нещо конкретно повече да бъде обяснено. И всички тук, които сме организирали това, да съдействаме евентуално в бъдеще, да се организира тази тема, да бъде разгледана по-подробно.